Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването Доброхран за вкусни и здравословни рецепти. Сега ще ви покажа как да направите един вкусен зеленчуков крем с коприва, магданоз, погълнал слънчоглед и лимон. Обелваме лимона. Може да се ползва и лимонов сок, тогава няма да има тази горчива жилка, но пък аз предпочитам така, да сложа целия лимон и така да бъде смелян. Важно е, като правим тази рецепта, първо да сложим лимона, след това покълналия слънчоглед и най-накрая зелениите. Това ще ни помогне, за да смелим по-добре. Защото ако най-отдолу в блендера добавим зелениите, тогава ще смелим много трудно. Така, след лимона слънчогледа слагаме магданоз и един от най-любимите ми зеленчуци, това, което така през зимата чакам, копривата. Наистина много харесвам коприва. И сега с радост, ето така, добавим. Може би това е достатъчно. Ще е необходимо и малко вода. Може би това ще стигне, ако не ще добавя още. И сега това, което трябва да направим, за да получим готовия вкусен копривен сос или крем, е да разбием. Ще ползвам това бутало, много ще ми е полезно, за да мога да набутвам копривата надолу. Готово. Нашият копривен крем. Сега ще ви покажа. Е гъст, зелен и оханен. Ето, вижте каква хубава консистенция. Сега ще го опитам, макар че го опитвах и вчера, и онзи ден. Даже по два пъти на ден. Чуден е. Сега, тук трябва само да имате няколко неща предвид. Видяхте, аз сложих доста лимон. Ако харесвате по-кисело, сложете като мене половин лимон. Иначе е добре да сложите по-малко. Това е едното. Магданоза придава хубаво ухание и ако решите, може да сложите и чесън. Това ще обогати още повече копривения крем. Надявам се тази рецепта да ви е била интересна. Ще се радвам на обратна връзка, ако я пробвате, да споделите как я намирате. Вярвам, Доброхран ще продължим да ви срещаме с различни употреби на тази чудесна природна благодат, копривата. До нови срещи!